Уважаеми дами и господа, откриваме тържествената церемония по връчване на дипломите за средно образование на випуск 2020 година на Средно училище Васил Левски, град Карлово. И нека посрещнем 12-ти А клас с класен ръководител госпожа Донка Литова. Госпожа Светелина Пачова. Уважаеми абитуриенти, вие сте специален випуск от една запомняща се година. Година на социалната дистанция. Но въпреки това, успяхте за пореден път да докажете, че подпомогнати от своите учители, можете да постигнете успехи равни, ако не и по-големи от тези на своите съученици от областта и страната. Доказахте, че малкото провинциално градче съхранило в тези трудни времена универсални български ценности, може да роди и образова талантливи и прекрасни деца, които да се гордеят със своя произход и със своето училище. Вие успяхте да докажете своята зрелост. Да бъдеш зрял означава да можеш да вземеш отговорни решения, да преценяваш добре ситуацията и да извлечеш най-доброто за себе си от нея. Всичко това випуск 2020 доказва, че може! Уважаеми госпожи и господа, в този тържествен ден сред нас е като специален гост господин Стефан Стефанов, секретар на община Карлово. Сред нас, разбира се, са вашите учители и вашите родители. В живота на всеки човек има мигове, които стават коректив на житейския път. Днес в тази зала въздухът е изпълнен с вълнение. Скъпи ученици от випуск 2020 година, запомнете това вълнение. Скрийте го в джобовете си, хванете го в шепа и никога не се разделяйте с него. И ако един ден усетите, че не се вълнувате, веднага бръкнете в джоба. И си спомнете за този ден, защото човек не бива и не може да живее без вълнение. А вие, които сте в центъра днес, пък защо не и в центъра на този век, имате пълното основание да изживеете своя звезден миг. Защото вие сте и нашето основание да се гордеем, че сте наши ученици. Днес сте на поредното, но знаково житейско стъпало и то е толкова високо благодарение на вашите успехи. Те извеждат Карловската гимназия за пореден път
в престижната челна петица по успех от зрелостните изпити в област Пловдив. Позволете ми да предоставя думата на госпожа Мариана Манчева, директор на училището. Уважаеми госпожи и господа, скъпи родители, уважаеми колеги, благодаря ви, че днес сме тук, въпреки ситуацията, за да споделим празника на нашите пораснали деца. Защото най-големият празник за едно училище е тогава, когато изпраща в живота своите успели ученици. Скъпи зрелостници, човешкият живот е чудо, което не спира да ни изненадва и предизвиква всеки миг. Понякога ни изправя пред изпитания, които ни карат да извикваме от дълбините на душата си, на цялото си същество, неподозирани сили и умения. Да можем да се борим ожесточено, за да доказваме себе си. Да преосмисляме своите приоритети. Понякога обаче ни поднася малки, почти незабележими подаръци, които правят ежедневието ни прекрасно. Но най-голямо удовлетворение ни носят онези мигове на радост, които сме извоювали сами. Приемете днешния ден като празник, който сте заслужили с 12 годишен упорит труд. Като компенсация за много пропуснати купони и развлечения. Като награда за постоянството и последователността, с които се приближавахте към този ден. Не ви оплаши нищо. Не ви оплашиха високите изисквания на вашите учители. Не ви стресна строгостта на директора. Дори COVID-19 не успя да спре устрема ви към този ден. Образованието е в основата на всеки успех. Ние, вашите учители, за това ви учихме. Учихме ви да откривате мястото и способностите си. Учихме ви да живеете в хармония с околните, да давате и да получавате в еднакъв размер. Да можете и да знаете как да губите, но и да побеждавате. Да се усмихвате на неуспехите така, както се усмихвате на сполуките. И ако днес имате вярата, че сте успели, ако имате самочувствието, че сте силни и непоколебими, ако сте честни, открити и правите добро, то може би и ние имаме вина за това. Най-красивият подарък е прошката. Затова простете ни, ако в моменти на слабост не сме били толкова великодушни към вас, колкото вие сте очаквали от нас. Но най-големият подарък за един учител е да поздрави своите ученици с успехите, с израстването, с благородството, с щастието да бъдат полезни на другите. Затова днес ние, вашите учители, получаваме най-големия подарък.
вашите успехи. Днес вие ще получите своите дипломи за средно образование. Не случайно преди са се наричали зрелостни свидетелства. Свидетелство за зрялост. То показва, че вие сте готови за университета на живота. И от днес вие навлизате в него. Бъдете себе си пред предизвикателствата на Вселената. Превърнете трудностите в победи, а мечтите си в реалност. Успехът се крие в самите вас. И ако пропуснете шанса си или някога се разочаровате, не съжалявайте. Гледайте смело напред, защото там, където вашия поглед може да ви отведе, там може да ви очакват много по-добри места, които да ви дадат много повече възможности. Имайте куража да следвате мечтите си, където и да ви отведат те. Защото към местата, които се заслужават, лесни пътеки няма. Вашите оръжия са мисълта и знанието. Използвайте ги, за да постигнете успех. Знам, че всеки от вас ще открие своя връх. Не е важно той да е най-високият. Важно е да е желанието. Обичайте света и хората около вас. Дарявайте любов и надежда на всички, които имат нужда от тях. Вярвайте в доброто и се борете за неговото тържество. Живейте според заветите на апостола. Каквото и да правите, правете го така, че да се гордеете със себе си. Благоговейте пред България. Никога не забравяйте родителите си и българския си корен. Прекланяйте се пред тях и дайте своя принос за добруването на народа. И някой ден ще се обърнете назад и ще откриете, че сте достойни хора. Животът е пред вас и ви очаква да го изживеете по най-добрия начин. На добър час! Традиция на нашето училище е връчването на златна значка, награда за отличник на випуска, присъжда се за показан отличен успех през годините на обучение и златна значка, награда за първенец на випуска, която се присъжда за постигнат отличен успех и за активна дейност, издигаща авторитета на училището, като и сребърни значки в същите категории. И така, дами и господа, отличник на випуск 2020 е Савина Борисова Вълкова. Тя завършва средно образование с отличен успех 5,59. Заслужени аплодисменти, дами и господа! Първенец на випуск 2020 година е Снежана Йосифова Славкова! Аплодисменти! Сребърна значка за отличен успех Педагогическия съвет при Средно училище Васил Левски присъжда на Радосвета Миткова Македонска, която завършва с успех 5,95. Сребърна значка за отличен успех и за активна дейност, издигаща авторитета на училището, получава и Едже Раифова Рамаданова.
От 2015 година носителят на наградата на Карлово за 2015 година, професор Иван Гаврилов, впечатлен от активната гражданска позиция и изключителните умения на наши ученици да отстояват българщината, да будят съвестта и смело да заявяват своето родолюбие, учреди специална награда за едно момиче и за едно момче от нашето училище. Наградата е парична и е в размер на 500 лева. Тази година тя се присъжда на Кристина Стоянова Балкова. И на Ивайло Стоянов Пълнов. Уважаеми госпожи и господа, община Карлово награждава всички зрелостници, завършили курса на обучение с успех отличен 6, с плакет и книга. А педагогическия съвет на Средно училище Васил Левски награждава всички зрелостници, завършили с отличен успех, също с книга. Моля директора на училището да връчи дипломите. Стара планина, през улици и стари дом.